О, what? Това е пейка и половина. Това е гигантски. Аз поехи така, като гледам, то е целунал някой бордюр. BMW GT-овица, майка ми, как ме отнесе. Това са най-трашни стройките за кола за 50 000. Не ви препоръчам да ги копирате, но ви препоръчам да харесате този клип. Ха-ха. Дами и господа, здравейте и добре дошли в този епизод на Need for Speed 2015. Както виждате в момента, започваме епизода си на малко странно място. Тук дойде тук Штоинг. Виждаме тази невероятна Силвия S15. И това е защото днес ще направим едно от вашите предложения. Тъдежното предложение идва от Кайстър 2002 и той иска да направим дрифт Силвия S15 с бюджет от 50 000 долара, което звучи доста интересно, тъй като бюджет от 50 000 долара попада точно в този sweet spot, в който ние имаме достатъчно перформанс за така сравнително малко пари в играта. Та нека директно започваме с подобренията и както винаги визуалните апгрейди не се смятат към бюджета. Това значи, че в момента може да сложим един бесен широк Rocket Bunny Body Kit, просто е така. И това нещо изглежда уникално. Та това е Rocket Bunny кита, изглежда невероятно и най-вероятно ще го сложа. Но при това нека разгледаме какви други body kitове имаме. Тук имаме този body kit на Garage Mac, който изглежда доста интересно, с изключително огромни канарди, сплитъри и раути, които режат хора. И погледнете само този дифузиор отзад, holy bejesus, това нещо е гигантско. Всъщност искам да разгледам този бодикит отблизо, тъй като той ми се струва доста интересен. Не чак толкова рейс кариш, по-скоро дрифт бодикит, отколкото тайм атак бодикит, но просто погледнете за какво става въпрос. Holy shit, този дифузиор е грамаден, майко мио. Та сега нека разгледаме останалите бодикитове. Това е една кола с изключително много бодикитове. Тук имаме бодикит на CWS, който изглежда семпово, достатъчно добре, чист бодикит. И честно казано, ако не исках white body кола, бих спрял на именно ето този бодикит. Но тук имаме и още един, който е Vertex white bodykit. Всъщност, това нещо е супер красиво. Това нещо е супер красиво, чисто и просто on point. Нека го разгледаме. Тъй като пъркат вестници, имам 173 000, които ще свършат всеки момент, ако продължавам в този дух. Но този бодикит, честно казвам, но ми хареса изключително много. С раздутите предни калници и както виждате тези вентилации до вратите, това нещо изглежда супер, супер яко. Много ми хареса този бодикит. И все още не съм се решил дали искам това или Rocket Bunny кита. Да, нека ти разгледаме отново. Това е Rocket Bunny кита. Това е нашия Vanilla Body Kit. Знаете ли какво? Имам предложение. Нека да върнем всичко в оригинална форма и да разгледаме отделните customization опции. Ще започнем от капака, защото тук би трябвало да имаме доста интересни избори. И да, това е един изключително красив кармонов капак. Това ще бъде трудно. Има доста смислени избори по тази кола, има доста интересни опции. Бре, това е онзи Skyline Stylish капак с тези вертикални вентилации. И честно казано и трите избора са супер добри. Може би това е капак, който ще избера и знаете ли какво? Нека го сложим, нека директно го сложим. Както ще има и някакви вежди на самите фарове, които не изглеждат никак зле. И между другото, имаме intake light. Интересно, може би е наето този фар. О, да. Добре, това е малко бъгаво, както виждате на самата вежда, ето там прозира малко от самия intake light. Не съм сигурен дали искам intake light, Това ще го решим малко по-късно. Но първо, нека разгледаме всички дифузиори, защото тук съм сигурен, че има доста от тях. И да, тук има този завъртения, усукания сплитър. Тук имаме този сплитър с тези поддържащи опори, закрепени към бронята, които изглежда доста добре между другото. Харесва ми. Тук всичките рабати, сплитъри и раути. И би трябвало да имаме и канарди. О, да, естествено. Имаме и канарди, които честно казвам не мисля да слагам. Не и сега. Имаме огледала, които нека разгледаме. Между другото, това е нещо интересно. Да, това не са нашите огледала, които получаваме на всяка втора кола. Това са някакви къстъм огледала. Идват с Silhouette Body Kit-а. И честно казано изглеждат доста, доста добре. Харесват ми. Тук имаме подобни карбонови огледала. И това са нашите три избора за огледала. Окей,
имаме красиви огледала и също ми харесва как в тази кола имаме само смислени части. Нямаме нещо супер ношес и райси и нещо между другото, за което... Сериозно, няма ли как да сложите поне едни раздути калници от тези болтони? Бих сложил такива на колата, но уви, няма такава опция. Нямаме и стопове, интересно. Виждал съм доста красиви LED стопове на SUV, но... Щом няма, окей. Някакво да направим по въпроса. Имаме дифузиори, които са нашите стандартни дифузиори, нали? Да, нашите стандартни дифузиори. Добре, нека разгледаме какви гигантски уреди ще имаме ето тук, защото предполагам, сега ще има доста грамадни ауспуси. What? Какво е това? Rocket Bunny, какво по дяволите е това? Holy bejesus, това изглежда супер странно. Това е някакъв сплеска на ауспух. Нещо, което със сигурност няма да сложи на колата си. Имаме това, майко ми. Holy shit. Това е гигантски ауспух и така като гледам, то е целунал някой бордюр. Виждате ли, малко е сплеска, не виждате? Това е доста сплеска на ауспух, ми интересна истината. Не знам какво му се е случило, но таки имаме ауспух на Sea-West, който изглежда доста, доста добре. Това е предполагам 3-инчов накрайник. И тук имаме един на Vertex. Между другото, това е нещо красиво. От всички ауспуси може би този ме кефи най-много. И естествено тук имаме всички стандартни опции от Need for Speed. Но може би ще сложа ето този ауспух. Нека го направим още сега. Надявам се бодикита, който ще сложа, защото да, сложим бодикит. В смисъл не е какво друго да направим. Вижте, нямаме почти никакви опции за подобрения. Ще сложим бодикит и най-вероятно ще оставя ето този ауспух, ако ми разреши бодикита, естествено. Та да видим какви трънклитовици имаме ето тук и имаме Rocket Bunny трънклит, който интересно само маха стикерите, така да е, емблемите. Добре, може и спойлера да пречи, така че нека го махнем и да видим... Не. О, всъщност... Ууу, карбонов багажник. Това изглежда много, много добре между другото. Най-вероятно самия бодикит няма да ми позволи да сложи ето тази част, но въпреки това, това нещо изглежда невероятно. Нека ми всъщност дали може да сложим спойлери. Ооо, what? Това е пейка и половина, holy shit, какъв е този гигантски спойлер. Holy shit, това изглежда уникално между другото, карбоновия багажник с този спойлер е муа, просто прекрасна комбинация. И тук имаме разни други спойлери, които са разтръкнати заради тази извивка на самия багажник, този трънклит. Добре, нека разгледам всички пейки и после се спрем на бодикит. Между другото има много интересен трети стоп, това е триъгълниче, Illuminati Confirmed, така че не знам, това спойлер, че въобще да изглежда достатъчно добре, би го оставил на моята кола, но нека да видим какви пейки имаме тук. Имаме Rocket Bunny. Трънклит, или по-скоро Ducktail. Мисля, че се води Ducktail, да, би трябва да се води Ducktail. Тук е това гигантското крило, holy shit, това нещо е огромно. Имаме... Какво е това? Need for Speed Vertex, какво подявалите? Това е нещо, което няма сложено на колата си. Тук естествено имаме от тези гигантските спойлери. Това си е Eiffelвата кула, само че в малко по-модифициран вариант сякаш. Тук имаме всичките гигантски пейки и раути. Но, нека видим всъщност какво ще може да направим с бодикитовицата. Все още се чудя дали да сложа Rocket Bunny бодикит или да сложа ето този Vertex White Body. Знам, че ако сложа Rocket Bunny-то няма да ми даде да си променя ауспуса. Ауспуса? Ауспуса, това е нова дума. Хаштаг ауспуса. Ауспуха, което е малко тъжно. Най-вероятно ще ми залепи унези неща. Та, изборите са няколко. Или този Garage Mac, или ето този Vertex Body Kit. И двата Body Kit изглежда достатъчно добре. Просто, не знам, не мога да се реша. Нека да изпробваме ето този Body Kit. Знам, за някои това е може би прекалено много, но спокойно, дайте му време. Когато сложим всички необходими поддържащи модове, това нещо изглежда уникално. За поддържащи модове, естествено говоря за джанти и дизайн. Но, това нещо изглежда чудовищно отпред. Погледнете го. И holy shit, той е интеркулер. Това нещо изглежда адски злобно в момента. Та, нека да видим какво се случва отзад. О, не, сложим изплеска, няма успех, сериозно ли? Това е нещо тъжно, но поне може да си променяме тези работи, може да сложим карбоновия багажник и тази пейка,
която между другото е рестрикната. Аха, не, не е рестрикната. Добре. Добре, задницата в момента изглежда много добре с този body kit. Ако сложим подходящи джанти, може би това ще изглежда добре. А ако не, имаме други два body kit, от които може да изберем. Всъщност един. Сякаш не искам Rocket Bunny, тъй като всеки прави Rocket Bunny билд и рано или късно ще направим Rocket Bunny на тази кола. Може би когато я макс апгрейдваме, не знам. Но в момента дойде време да изберем едни хубави, красавни дрифт джанти. И какви да са тези дрифт джанти? Между другото, тези Work Emotion DR9s са много красиви джанти и честно казвам се изкушавам да ги сложа в момента. Имаме и други интересни избори, имаме тези Deep Dish-овици на Workmeister M1. Изобщо на тази кола ще отиват Deep Dish-овици, особено с този раздут body kit. Някакво друго да изберем освен Deep Dish, така че... Между другото, имаме някакво варианта на тези Workmeister-и и се чудех дали пък да направим ето така, да сложим тези малко по-нормалните отпред, да ги направим най-де по-големи и да сложим дълбоките чиния отзад. Нека ми кажа, ще изглежда това, ако не имаме достатъчно други джанти, от които може да избираме. И ще изменем нещо малко по-различно. Но, нека видим как изглежда това в момента. Та набързо оправих стенса и вижте за какво става въпрос. Двумя се все още дали искам този body kit. Забравяйте какво казах. Слагаме Rocket Bunny body kit-а. Просто вижте това нещо. Вижте как изглежда по този начин с всички тези джанти. Също така и този Vertex Light body kit изглежда много добре. Тези двата body kit-а изглеждат феноменално, но сякаш искам Rocket Bunny. Защото вижте просто. Това нещо изглежда уникално. И ви гарантирам, че сега, когато сложим някакъв дизайн, това нещо изглежда... О, между другото! What? Какво се е случило с задната ми броня? Изобщо тя не съществува. Долната половина от задната броня не съществува. На нейно място имаме този гигантски дифузиор. Имаме някакви скоби, които мисля, че са за... Нека проверим. Нека проверим набързо. Това мисля, че са едни скоби за едно час и малко спойлерче, което изглежда доста скамазно и яко. Спойлер, който не мога да намеря в момента, явно го няма в играта. Мамка му. Всъщност, нека видим... Не, няма да ми трънкли от вице така да. Няма го спойлера. Уви, по принцип на силовите съм виждал... По принцип на силовите съм виждал един огромен часи маунт, който изглежда феноменално, но изглежда, че го нямам в играта. Между другото, това нещо започне да ми харесва все повече и повече. И знаете ли какво време е да изберем един дизайн? И в момента, да, няма да изберем малък дизайн, няма правя аз дизайн, а ще изберем един готов, защото намерих някакво изключително добри. Дами и господа, look at the beast! Просто това нещо изглежда феноменално в момента. Със сегашния дизайн, просто това нещо е next level. И има някои дребни неща, които естествено не остава да променим, като например спирачките. Искам да сложа други спирачки и вече смятам, че съм се решил кои ще сложа. И това са ето тези стоп тековици. И ще бъда чрез буталните стоп тековици. Също така ще сложим и различни спирачни дискове. Примерно, всъщност заставаме ли различни спирачни дискове, тъй като това са... Не, оставям с тези спирачни дискове, тези Forged на T330 мм спирачни дискове и естествено ще сложим същите жълти спирачки и отзад и ето така, штоинг и вече имаме един невероятен автомобил. Та между другото за всички тези от вас, които в момента се мислят, че това изглежда като опаковка на сникърс или нещо от сорта, не прилича изобщо, разбира се, че прилича, мамка, просто не знам какво става с този дизайн, но изглежда малко странно, но и в същото време, но изглежда доста добре. Естествено сега ще променим самата табела, точно 7 букви, штоинг, готово и в момента, мисля, че нашата кола е почти готова. Та сега, остават някои дребни неща. Дребни, да, много дребни. Като например да заделим бюджет от 50 000 и да направим всички перформанс апгрейди по това чудовище. Та нека видим какво може да направим с 50 000. Като за начало трябва да спрем точно когато сме на 115 000. Горе-долу. Та 115 000 спираме, може би ще има някъде около 1000 отгоре, не 1940 долара отгоре, но както и да е,
тях ще ги игнорираме, тъй като с тях не мога да направим почти нищо. И да видим какво може да направим с 50 000 долара. Та, като за начало искам да имам мощност като цяло. Да сега, какво може да направим за мощност на този SR20 двигател? Мислех се за турбо, едно голямо турбо. Мисля, че то ще раз... Сериозно, нищо няма да раздвижи. Майко ми, само 366 коня. Малелелелеле, това е много зле. Добре, започваме от горивната система. За 8000 долара, това не е никак зле между другото. Добре, нека разгледам всички подобрения. Един take money for all day, сравнително ефтин. Нека го сложим 3000 долара. Другото нещо, което е сравнително ефтино и ще ни трябва, са интеркулеровиците. Сложим възможно най-големия интеркулер. Също така, въздушен филтър. Въздушен филтър, да, някакви коня за 1500. Започвам с най-ефтините модификации като за начало, защото по този начин мога да си разпределя бюджета една идея по-добре. И естествено избирам коя от ефтините модификации ми дава най-много bang for the buck. Та в момента мисля, че дойде време за нитро. И тук имаме някои неща, които може да направим. Може да сложим малко нитро от тези най-малките, примерно action такова нитро, което да ни помага. Няма да помага кое знае колко, но ще има нещо, някакъв умф. И другото нещо е action нитрото, това 10 паунда capacity, което всъщност и то не е лош като вариант. 4200 долара. Добре, нека оставим нитрото за малко по-нататък. Оп, за малко преди да го копя. Нека оставим нитрото за малко по-нататък. Други неща, които може да направим за мощност, всъщност са колекторите, ми се струва. О, да. Но са 8000 долара. Главите, нека видим какво правят главите. Главите не дават горе до същата мощност, нека ги сложим. Те ще ни трябва така иначе. Валове. Тук вече за... започва да става така доста интересно. Добре, нека направим най-ефтините модове и най-вероятно ще сложа някое нитро. Вероятно малкото капасити, ако изкараме някъде около 500-600 коня, което мисля, че е реалистично. Имаме още бая пари. И помпата. Помпицата също не дава никак. Шит. Вече с турбото вдигаме така доста стабилна мощност, но ще останам с малко пари. Дали си струва да сложим и на турбо? На турбо. Добре. Чудя се кое турбо да сложа. Може би ще сложа ето това най-ефтиното A-Style Turbo Charger, тъй като той дава доста стабилни характеристики и е най-ефтиният от всички. 22 000. В това... не са никак малко пари, но това са 600 коня. Мисля, че с това турбо и едно нитро няма да имам проблем с мощността. Да, нека изпробваме да сложим едно турбо. Някакво друго да направим. Мисля, че тук ще се прецаках супер много. Но в интерес на истината не съм се прецакал чак толкова много. С този турбо чарджер, който струва 16 000, имам 573 коня, които... може би ще бъде една идея по-добре, но нека не съжаляваме, защото имаме още доста по-добрения, които може да направим. Като например ECU-то, което ни дига до 600 коня, което е прекрасно. Но сега, нека изберем нитро. Так що забравих, че имаме важни работи, които трябва да променим. Именно всички работи по управлението, трябва да купим дрифт гуми и слагаме екшен нитро. Това ще е най-вероятно последния перформанс апгрейд и знам, че не направих нищо тук. Буквално не направих нищо. Естествено, тук трябва да отделим пари за диференциал, просто някакво да стане. Трябва да вземем пружини, друго, кое може да вземем. Да, гуми. Нека сложим ето тези дрифтави гуми или ето тези дрифтави гуми. Нека сложим ето тези дрифтави гуми. И друго нещо, което може да направим всъщност са слой барове и ръчна спирачка. Нека сложим ръчната, тя е ключова просто, затова дрифт билдерионе. И някакви слой барове, може да сложим някакви ефтини. 477 долара. Добре, нека ги сложим като последен, като последно изтискване на бюджета ни. И това е нашата кола. Имам 574 конски сили, 0 до 100 за 3,2 секунди, четвърт минат става за 10,96 секунди, но това е много важно. И няма да минаваме четвърт минат с това нещо, ще убием някъде на някой завой.
Да, за война четвърт мирата. Аз съм Шибан Гени. И максимална скорост от 297 км в час. Не. Това не са лоши характеристики цяло, но ми се струва, че ако бях сложил другото турбо, може да сложа доста повече подобрения и оттам да стане наистина истински скамас. Та, да. За добро или за лошо, стигнахме до тези статистики, така че нека си направим настройките и да видим дали това нещо ще дрифти. Просто някак да не дрифти. Колко добре ще дрифти е въпроса в случая. Та стиринг рейнджа го направихме възможно най-широк, защото това е дрифт кола, трябва ни доста стиринг лок. И друго нещо, което искам да направя всъщност е да изключа дрифт стабилити асиста, тъй като с 500 коня това само ще ни пречи и няма да може да правим добър ъгъл. Брейкинг дрифт асиста, това се чудя за него, тъй като е доста полезно малко нещо и честно казвам ни помага да дрифтим по-добре. И диференциал естествено го слагаме към заключен, не напълно заключен преморнец тук, защото иначе колата ще е неуправляема, ще се блъскаме навсякъде. Трябва ни и малко даунфорс естествено, за да може да контролираме този дрифт, за какво е начение тази гигантска пейка на багажника. И общо след това са нашите настройки. А, всъщност, естествено забрах някои от най-важните части, като например твърдостта на пружините, силата на ръчната спирачка, която между другото ще служи възможно най-лека, тъй като вече ни е доста пипкало самото нещо. Смятам, че тук е добре, ако я оставим. Spring stiffness ще го сложа възможно най-твърд, примерно ето тук. Смятам, че това е достатъчно добре. И свои баровете ги слагаме най-дея към по-към стиф. Щюф. Всъщност, нека направим ето така. Нитрото нека ги сложим най-дея по-към мощност, примерно ето така. И с това нашите настройки са готови общо взето. Та, нека ги запаметим и забравих да добавя едно нещо. Едно нещо, което идва ето тук. Штоинг Intake Light. Да, просто погледнете какъв гигантски crazy drift build имаме и просто някак да не сложим Intake Light-а. Това е просто наложащ. Трябва ни малко въздух към това до голямо турбо, йоу. Вече нашата кола е готова, така че нека излезем навън и да чуем как звучи този звяр. Естествено, да го подрифтим. И нека все пак да чуем как звучи. Но, нека сега да отговорим на по-важния въпрос. И той е дали това нещо ще дрифти. Ме, не точно. Не знае какво съм направил с настройките. В принцип това трябва да са супер, дупер, упер, опи, хубави дрифт настройки. Но не точно. Виждате, правим някакъв ъгъл, но недостатъчен. Това нещо може да дрифти, но само при висока скорост, честно казано. Това е наблюдението ми. И това не е зле, но ще има малко getting used to. И вижте, в момента искам да ударя на ръчна и да почна дрифти, обаче не. Не точно, отнесохме тази тройка, просто holy shit. О, майко мил, това нещо беше отнесено. И дрифти. Не е като да не дрифти, но има неща, които трябва да се изпипат. Все пак, нека сега се намерим един дрифт евент и да видим как ще се представи това нещо на този евент. Това смятам да пусна някой евент, примерно в планината, що не дрифти на равното. Може и пък да дрифти в планината. И нека се пуснем на чува се дали искам дрифт трейн или нещо друго. Толг евент. Знаете ли какво? Нека се пуснем днес този толк евент и да видим за какво става въпрос. Окей, дами и господа, в момента се намираме тук пред Tiger Euroswagger. Tiger Euroswagger, майко ми. Tiger Euroswagger. Нека видим какво ще направим на Tiger Euroswagger с нашата невероятна S15, която има една гигантска пейка отзад. Абе, какво подявате, защо има гора от хора ето тук? Това нали трябва да е толк евент? Ако си спомням правилно, би трябвало да ги пуска на едно и също място. Имаме суби в този евента. Каква подялите стат тук, майка мил. Добре, нека направим така, штоинг. И не,
Това беше голям флоп, майко мила, това беше голям флоп. Как можах да взимам завоя толкова външно и да се доближа до средата толкова бързо? Да, това е чисто и просто недостатъчен стиринг лок. Но, все пак, това нещо не е лоша дрифт кола за 50 000, честно казано с другото турбо и още малко мощност, това може да стане един доста добър билд. И сега, моля ти се, не посрещай мантинелата по този начин. Аха, добре. А сега, честно казвам, това нещо се справя добре, тук ще убихме тази R32, която беше зад мен, майко мило. Това са между другото изглежда уникално в бяло, с този бодикет. Да. И ето тук имаме едно хубаво завойче за дрифт. Окей, тук поне успяхме да вземем някакви точки и тук не спомням, ако бях на първо място, да. Взимам възможно най-много точки. Да, виждате, когато набера скорост, това нещо започва да дрифти като мечта. Не като мечта, но започва да дрифти доста добре. И ако някой не ме блъска по този долен начин и имаме малко повече сцепление, когато не трябва, това нещо може би ще е доста добре. Знаете ли какво? Аз тук ще сетих, че добавих малко повече даунфорс, отколкото трябва. Та, ако намалим даунфорс, всъщност може да направим една идея по... добре настройки, така ли, по-добро представяне. Така че downforce is not always your friend, though. Добре, промахнахме се между тази M2-ка и това Porsche. Майко! Защо трябва всеки да ме блъска в тези евенти? Леле, вижте каква мусака става тук просто. Леле, кули се блъскат наляво и надясно, това е пълен ужас. Мразя, когато имам много коли на дрифт евентите и оп, тук направихме едно така доста интересно дрифтериони. Може би ако имам малко повече засилка, тези неща ще ги правим една идея по-добре. Окей, 9000 точки. Not bad. Просто виждате коста, не може да се отлепи някак си. Това може честно казвам да се дължи на твърде многото downforce, който добавихме. Кой знае. Да. Първо място, 144 000 точки. Мисля, че сме изкарвали нещо от сорта на 200 000 в предишния епизод на този евент. Не съм сигурен, но все пак сме на първо място, което не е зле. Та, това е нашата силовика, която изглежда много добре. И сега ще направим едно повторно представяне, само че без колис, да видим как ще дрифтим на малко по-завойчести пътища, като ето този тук. И тук лошото е, че сме по бър нагоре и с малко мощност, виждате, не може да се ослепим. Да, това е предполагам заради твърде многото даунфорс. Ако бях добавил някъде примерно един тик даунфорс, това ще е доста по-добра дрифтачка, сякаш. Не съм сигурен, аз сложих доста повече, мисля, че нещо от сорта на 2 тика. Да, толкова, 2 тика. Да, отворените завои са ни враг номер едно. Именно заради това. Твърде много даунфорс и съответно стабилност. Но пък от друга страна наберем ли скорост, започваме да трупаме някакъв въгъл. Например, ето тук вземем засилени и да, това е някакво приемливо дрифт терионе. Стига да не се блъсне в мантинелата и да. Така каква е поуката от този епизод, ако искате добра дрифт кола за 50 000, не копирайте моите настройки и изобщо нищо от този билд, защото това е един semi-trash дрифт билд, който се получи така доста зле. Но ако този клип ви е харесал, знаете какво направите, преплеснете лайк бутона, също така преплеснете и subscribe бутона, ако вече не сте, знаете колко много ми помагате тези две неща и мале! Някой тук що ме отнесе, леле. Това беше един BMW джигит, видяхте ли какво прави там назад, майко мила. Тежка BMW джигитовица. Та, с вас ще се видим следващия път, за да направим още един дрифт билд.